Това е машина за постоянно движение, за която всеки мечтае по време на война или природни бедствия. Тя е безценна, оборудвана е с мощен челник с обхват от няколко километра, с удължената си антена можете да получавате най-новите новини и известия, включително международни новини. В свободното си време можете да поставите карта с памет или USB флаш устройство, или дори да свържете телефона си чрез Bluetooth, за да слушате музика, дори без вода или електричество. Тя може да функционира като преносима батерия за зареждане на телефона и други устройства. Разполага с литиева батерия с висок капацитет и соларен панел, като се зарежда автоматично през деня, използвайки слънчева светлина, и дори може да функционира нормално в бомбоубежища. Не се притеснявайте, може да се зарежда и чрез включване в контакта или чрез ръчно завъртане. Предлага се с преносима през рамка за лесно носене, независимо дали у дома или на открито. Това е важен артикул, който може да играе жизнено важна роля във времена на криза.